В емисията ще видите. Бургас сред първенците по усвояване на евросредства за изминалия програмен период. Ще развиваме активно винен и кулинарен туризъм. Поредно нападение над журналистка. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Инспекция по труда в Бургас засилва контрола в сектор строителство. Все още има много обекти, които се санират, така че проверките ще бъдат насочени най-вече към спазване на законодателството по отношение условията на труд. Строителният отрасъл е рисков, тъй като често се случват инциденти. Затова в момента усилията ни са насочени предимно натам, заявиха от инспекцията по труда. От края на септември през целия октомври основно се проверява в строителство. И съответно постъпилите искания и сигнали, които в края на сезона са доста, тъй като много работници не се получават последните възнаграждения. Това всяка година едно и също се повтаря. Така че усилията в момента са насочени основно на там. Именно при строителните дейности по програмата за саниране в Бургас това лято загинаха двама работници. Санкции има, нарушения си имаше по отношение на обезопасяването на обекта. През септември от инспекцията по труда са извършили и много проверки на земеделски производители във връзка с сключването на еднодневни трудови договори. Откритите нарушения там са близо 7500, като в най-голям процент от случаите става дума за работници, които предпочитат да работят без да подпишат договор. Контингентът е такъв, че повечето са на подпомагане, социално подпомагане, взима някакви помощи, те се притесняват, че ще им бъдат спрени помощите, не могат да... Няма как да ги убедиш, че няма да им се спрат помощите с тези договори. И не можеш да установиш самоличност по никакъв начин. То просто няма лична карта. Заради този проблем от инспекцията по труда са съставили 578 акта за неспазване на трудовото законодателство. Мобилни екипи, които улесняват трудовото посредничество, действат от началото на септември на територията на областите Бургас, Ямбол и Сливен. Това са експертни групи от Регионалната служба по заетост, които анализират пазара на труда и определят така наречените ключови работодатели, с които се организират събеседвания за директна заетост. Първоначално такива мобилни екипи са били организирани в София и Пловдив и след като тяхната работа е била успешна, практиката за срещи с ключови работодатели е била приложена и в Бургас, Ямбол и Сливен. В резултат на тия срещи по места проведохме дни на работодателите. Всъщност, този ден на работодателя, представител на работодателя присъства в филиал, в бюро по труда. Работодателя разказва за това какви са условията за работа в фирмата, която набира персонал. Присъстват безработни лица, които отговарят на условията, директна заетост. Над 150 души са започнали работа в резултат на директното трудово посредничество. За сметка на това обаче, по вече известните програми на Агенцията за заетостта, като например старт на кариерата за младежка заетост, интересът става все по-слаб. 71 кандидати, като имате предвид, че един може да кандидатства в три администрации. Така че много слабо тази година. Миналата година беше малко по-добре. Няма интерес, предполагам, че това се дължи на ниската заплата. За тази година по старт на кариерата лицата работиха 9 месеца, 550 лева беше работната заплата. За до година ще разберем каква е сумата, като излезе националния план за действие по заетостта. Затвърждава се и тенденцията за трайна липса на работна ръка в определени отрасли, като строителство, медицина и различни видове технически специалности. С ускорени темпове върви изграждането на многофункционалната зала Арена Бургас. Съвсем скоро предстои да започнат довършителните работи, които да финализират обекта. Това заявиха от фирмата изпълнител на обекта.
Залата е проектирана като многофункционален обект. Съоръжението е уникално не само за България, но и за Балканите. То ще се използва за провеждане на първенства от най-висок ранг. Ще бъде единственият обект, който съдържа пълната версия на лекоатлетическа писта за състезание от международен ранг на закрито. И всъщност това е причината да го направи най-големия. Тоест физическите дадености на пистата, които в нито една от построените досега зали в България не може да се инсталира. И така, това е първата зала, в която ще може да се провеждат лекоатлетически състезания на закрито. Вътре в самата зала и общината, заедно с Федерацията по лека атлетика, горещото се надява, че 2021 година Европейското по лека атлетика зала ще бъде в Бургас. Арена Бургас ще е най-голямата зала в България. В нея, освен спортни събития, ще могат да се провеждат и културни мероприятия. За сега ще е около 7000 седящи места, с възможност при концерти да стигне до 14. Височината на залата ще бъде около 20 метра. Самия обем на залата като диаметри, като големина е уникална, няма такава в България. Старали сме се визията да бъде уникална за България и да следва така световните тенденции в от гледна точка на рационално използване на средствата и визия, т.е. залата е сравнително иновативна и в нея са вложени много старание и опит от така, водещите проектанти, световни проектанти на спортни съоръжения и спортно-развлекателни съоръжения. Освен основната зала, вече е изградена и втора по-малка куполна зала. В нея също ще могат да се провеждат спортни прояви по баскетбол, волейбол, хандбал, тенис на корт, борба, джудо, бокс, вдигане на тежести, художествена и спортна гимнастика. Има една голяма тренировъчна зала. Ще има фитнеси, ще има спортни достатъчно обекти в нея, магазини, развлекателни ресторанти, кафета. Спортното съоръжение включва още конферентни зали, медиен център, коментаторски блок и VIP-зони. Площадното пространство пред арената също ще бъде достатъчно атрактивно. За бургазли и гостите на града ще бъде изграден паркинг на няколко нива с капацитет 1200 паркоместа. Арена Бургас се очаква да бъде открита през пролетта на 2019 година. Област Бургас е сред първенците по усвоени средства от оперативните програми на Европейския съюз за изминалия програмен период 2007-2013 година. Това стана ясно по време на среща, част от информационната кампания, посветена на 10-годишното членство на страната ни в Евросъюза и бъдещото председателство на България на Съвета на Евросъюза, в която участие взе заместник областния управител професор Севдалина Турманова. Форумът се състоя в Поморие. Близо 9,4 милиарда евро са получили общините в област Бургас за подобряване условията на живот в сферата на транспорт, околна среда, регионално развитие, конкурентоспособност, развитие на човешките ресурси, административен капацитет и техническа помощ. В тях влизат само средствата, усвоени по оперативни програми, без тези, които областта е получила по програмата за развитие на селските райони, трансгранично сътрудничество и от националния бюджет. Данните са част от статистика, която води областният информационен център в Бургас и бяха представени по време на среща с ученици от средните училища в Поморие. Възможността да пътуваме свободно в страните членки на Евросъюза, участието в програми за мобилност като програма Еразъм Плюс, медицинската помощ, която получаваме в чужбина посредством Европейската здравноосигурителна карта, както и по-ниските такси за роуминг са част от другите ползи от членството на страната ни в Евросъюза, които четоха участниците в дискусията. Дискутирани бяха най-важните неща, свързани с Съвета на Европейския съюз. Институцията, в рамките на която заседават министрите от всички държави членки. Форумът, на който всяка държава изразява националните си решения. Обсъжда се и се приема законодателство, координират се политики, одобрява се приключване на преговори, подписват се от името на Съюза международни договори, приема се бюджета на Европейския съюз.
Скърцането с зъби се превръща в новият бич за зъбното здраве. Тенденцията е все по-разпространена и води до страшни поражения на зъбите на съвременния човек. Заболяването се нарича бруксизъм и стоматолозите го наричат кариеса на 21 век. Най-коварното е, че често хората, които скърцат с зъби, дори не знаят, че го правят и отиват на стоматолог твърде късно, когато лечението е много продължително и скъпо. Около 50% от хората, които влизат в кабинета, скърцат с зъби. Това е в последните 10 години. Това е една нова и много страшна тенденция, защото хората не я знаят. Те не го виждат. Виждат, когато зъбите са изключително изтрити. Или когато започне главоболие, когато започне да ги боли врата, когато започнат една друга симптоматика, която те почти не я свързват с скърцане на зъби. Ние ги откриваме, когато те дойдат по някакъв друг повод. Тази седмица бях на една конференция, където изключително много си говореше за бруксизъм. Бруксизъм? Да. И там за първи път чух лектора да казва, че това е кариеса на нашия век. Причините за новата зъбна болест са много. На първо място е храненето. Модерният човек се храни набързо и с вредни храни, които правят киселинна среда в организма му. Където има свръхпроизводство на киселина. И свръхпроизводство на киселина, сънната апнея и бруксизма имат връзка. Сега няма да я обяснявам, който иска, ще си потърси материали, ще попита. Може би и колегите не знаят за тези връзки. Това е едната причина да се скърца с зъби. Другата причина е, която мисля, че пак е доста свързана с увеличената киселинност, това е увеличеното натоварване психическо в нашия живот. Стреса. Нали, това е болестта на нашия век, стреса. И този стрес вечер го разтоварваме чрез стискане и скърцане на зъби. И последствията са много неприятни, защото изтривайки всички повърхности на зъбите, намаля се височината на захапката. Да, видяхме много добре. Това нещо се отразява на ставата. Ставата се измества, започват болки в ставите. Често пациентът с бруксизъм дори не може да повярва, че точно това е причината за състоянието на зъбите му и се налага да обикаля при много специалисти. За всички проблеми най-важното е да се отиде навременно стоматолог и добрата профилактика, обобщи доктор Буджева. Ще развиваме активно винен и кулинарен туризъм. В средата на 2018 година ще бъдат обявени дестинациите за вино и храни в България. Те трябва да бъдат включени в туристическия продукт на страната, защото са част от цялостното преживяване на туристите, обясни министърът на туризма Николина Ангелкова при представяне на проекта «Сподели България». България има дългогодишни традиции в производството на грозде и на вино. И то е станало част от културата на народа ни, както и разнообразните ни уникални кулинарни традиции. Министър Ангелкова съобщи, че при разработването на проекта са били избрани винено-кулинарните дестинации да бъдат 12, като бройката не е самоцелна. Тя е свързана с броя на месеците в годината. По думите и те включват както традиционните винени напитки и характерните храни в съответния регион, така и културно-исторически забележителности в близо 50 общини и над 100 туристически обекта. 12-те винено-кулинарни дестинации не са окончателни, а са база за дискусии в бранша. Предложенията ще бъдат публикувани на сайта на Министерството на туризма за обществено обсъждане. Така всеки ще може да се запознае с тях и да даде своето мнение и предложение. По думите на министъра, дестинациите ще бъдат дигитализирани и включени в платформата «Аз обичам България», която бе създадена миналата година и рекламира 100-те национални туристически обекта. 14-годишен Айтозлия беше закопчан в Бургас при специализирана полицейска операция срещу пласирането на наркотици в училищата. Невръстният дилър е проследен край училище Димчо Дебелянов до парк Изгърв в бургаския жилищен комплекс Славейков. Униформените издебнали непълнолетния пласьор след получаване на голяма пратка. Те открили в него пликчета с съцветия от марихуана, както и 20 топчета от същия вид дрога, разпределени на дози за продажба. Общото тегло на задържаните наркотици е 30 грама, което на улицата струва около 500-600 лева, съобщиха разследващи.
Бургаските полицаи направиха поредния си удар, след като разкриха оборотен дилър, превърнал два апартамента в наркоферми. Служителите от Първо РПУ претърсили къща на улица Пробуда в центъра на града, обитавана от криминално проявен 50-годишен бургазлия. В къщата са намерени иззети суха тревна маса с тегло около 50 грама канабис. В гардероб в къщата е открити плик с марихуана. Стегло около 150 грама, а на таванско помещение в момент на сушене са разкрити и взети множество стръкове канабис с общо тегло около 2 кг. В два плика са открити и сумите от 16 200 лева и 5160 евро. В квартира наета от 50-годишния бургазлия, разположена на улица Доктор Нидер, са намерени и взети три плика с канабис с общо тегло 600 грама, както и две електронни везни. По случая образувано бързо полицейско производство. Поредна нападната журналистка, психически проблем е основната версия за мотивите на нападателя на журналистката от руската радиостанция «Ехото на Москва» Татьяна Фелгенгауер. Нападателят бил с двойно гражданство – руско-израелско, роден в Абхазия, учил в Москва, заминал за Израел и се върнал в Русия само преди месец. Мъжът твърди, че в продължение на 5 години имал връзка с журналистката, но по-късно уточнил, че тя била телепатична. Така у него се развила неприязън към водещата. Успявайки някак да се добере до офиса и той е прободе с нож в областта на врата. Нападението стана в радиото, където работи журналистката. Състоянието на водещата е тежко, но без опасност за живота. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.